Как направих любимите си шоколадови бонбони? Смесих 100 грама бадемово брашно, 30 грама ленено семе и 20 грама кокосови стърбутини. Използвах стевия на прах. Добавих 2 супени лъжици от нея. За по-шоколадов вкус използвах какао на прах, достатъчни са 2 супени лъжици. За по-лека текстура добавих 3 супени лъжици мляко, може да използвате и ядко. Задължителен елемент е кокосовото масло, добавих 4 супени лъжици. Умесих с ръце тестото, ако е сухо може да добавите още една супена лъжица масло. Оформих бонбоните и ги наредих в тавичка, оставих в хладилник за 2 часа, за да стегне. За глазурата използвах един шоколад без захар, разтопен на водна баня и добавих една супена лъжица мляко към него. Охладените бонбони потопих в глазурата и ги наредих върху хартията за печене. Декорирах по избор, в случая с сушени ягоди. Вуаля!